или ако планирате да идвате да работите в Холандия, стремете се към fast contract. Ето го и ги вече, за който споменах. Боби, харесва ли ти на басейна? Да! Тук има един с джакузи. Боби каза, че е гладен, ще ходим да хапнем нещо. Направила си груби сметки, че горе-долу на месец ще им са нужни поне 1000 евро. Здравейте, току-що свърших работа и реших да снимам интрото на видеото, защото какво друго да правя след работа. Днес съм изключително летаргично настроение, боли ми главата, предполагам, че защото легнах с мокра коса, не намирам друго обяснение или може би заради времето, което се мени всеки ден, не знам. Но да, перманентна умора и летаргия, поспаливост, заспалост. И както искате така го наречете. Интересно ми е да ми напишете вие как сте, защото последно време не виждам някой от редовно коментиращите място за коментари. Преди имаше хора, те си знаят кои са, които преди не пропускаха видео без да коментират, а сега не ги виждам. Затова бих искала да знам как сте, гледате ли, добре ли сте, какво се случва с вас. И въобще всички, които гледат това видео, ще ми е интересно да напишат как я карат. Защото винаги може да си споделите целта на канала и вие да имаме обратна връзка. Да, аз ако видя на време, ще отговоря на всички. Но в повечето случаи, когато коментарите дойдат по-късно, не ги отразявам. Не знам защо така става. Аз ще изчакам Радослав да дойде да ме вземе и след това ще се прибираме. Ще си вземем Боби. Ще видим какво ще пазаруваме за вечеря. Ето и салатката, която реших да направя за вечеря. Картофена с кисели краставички и червен лук. Овкусила съм с балсамико зехтин, черен пепер и сол. Предстои само да я объркам. И изглежда много добре, поне на мен, не знам на вас. Просто съм сигурна, че ще бъде доста вкусна. Мислих да сложа и морков, но ми се стори, че ще дойде твърде много. Аз съм сложила всичко по много, както се вижда. Така че сега ще я разбъркам, ще я опитам и се надявам на Радослав да му хареса. В допълнение направих и това свинското бонфиле. Це нали е свинско бонфиле? Това е контрафиле. Контрафиле. Това са свински карета. Свински каренца. Прави ги с подправки и как се казваше това? Соев соус. Отгоре има, накрая наръсих с малко гауда. И сега ще видя дали са вкусни. Радослав каза, че са сухички. Значи само ще кажа, че свинското месо е изключително вкусно и крехко. И съм много доволна как се е получило. Здравейте, отново е четвъртък. Аз отново съм си вкъщи, не съм на работа. И днес отново бях на зъболекар. Трябваше да оправим една стара счупена пломба и да я заменим с нова. Беше супер бързо, всичко безболезнено. За първи път си правя нещо на зъбите без опойка. Държа да отбележа. Много съм горда със себе си. По принцип винаги си искам опойка. Не знам къде е по-добре светлината. Но да, искам да ви кажа нещо. До вечера ще снимам едно видео, което си каня да го снимам от много дълго време, защото според мен това е много важно видео. Имам предвид, че след него може би ще научите много повече неща за мен. Тези, които ме гледате редовно и които казвате, че ви е много приятно в нашата компания и че ни следите влоговете и всички видеа. И сякаш, съдейки по последните коментари, един от които беше, че май изглеждаме много напрегнати и нещо от сорта. Да, изглеждаме напрегнати, защото сме най-вероятно. И може би след това видео ще отговоря на доста въпроси, защото в него ще разкажа много подробно за нашия живот през последните 5 години. И по-специално след като Боби се роди, какво се случва, какви са ни като цяло отношенията и въобще какво ни промени, защото наистина
това беше един катарзисен, бих казала, период и смятам, че това видео ще бъде полезно на много хора, които са в някаква такава подобна ситуация. Така че очаквайте едно от следващите видеа. Надявам се, че до вечера ще успея да го заснема. Мислех да е днес сутринта, обаче не ми беше добре. Събудих се, заведох Боби на училище, прибрах се, бях... Чувствах се просто изморена, може би защото не спах много дълго. Легнах си към 1 часа. Не ми се ставаше сутринта, едва отлепих. И просто не се чувствах в кондиция да го снимам това видео. Аз искам като седна да го снимам, да съм в настроение, всичко да ми е наред. Ето както в момента, кошета минава, затова ще се махна от прозореца. И да, най-вероятно ще бъде малко по-дълго видео, но в него ще засегна много различни теми. Така че да, вярвам, че ще бъде полезно на много жени. Току-що сготвих, няма да ви изненадам какво правих за ядене. Гювеч, но този път големия, с грах, свинско месо, картофи и червен лук. Мислих да сложа и морков, но ми се беше развалил и не сложих, просто го изхвърлих. И така, да, виждате ме много навлечена, защото ми беше адски студено сутринта, като станах. Толкова студено, че чак ме заболя корема, а вчера беше 20 градуса. Искам само да кажа, в Нидерландия 20 градуса. И студа днеска направо ме удари в корема, явно. Затова така съм облечена и не ми е топло. Не, макар че навън малко поизгря слънце, постопли се времето, няма да си сваля вълнената блуза. Искам също така да споделя колко съм горда с Борис, защото сутринта му казах, че не знам дали ще успея да отида на време да го взема от училище, тъй като той си знае, че в почивния ми ден обикновено не остава на занимание, аз си го взимам, прибираме се вкъщи, заедно сме си и така. Но днес в 12.15 ми беше заболекарят и аз, понеже знам, че има опция да ме забавят, понеже се случва нерядко, и му казах, че мама не е сигурна дали ще може да дойде на време да го вземе. При което не бях сигурна дали ме е разбрал, но му обясних, че ако не ме види да идвам, да отиде на занималнята, тя е в същата сграда, в друга стая. За щастие успях да свърша на време. Манипулацията беше много бърза, както вече казах, за по-малко от половин час. Успях да отида на време в училището и Боби не излезе. Попитах госпожата, нали, за него. Тя каза, че си е отишъл директно на занимания. И съм много горда, че момчето все пак е разбрало, че мама има час и че е по-добре да си отиде на занимания. Аз го попитах дали иска да се прибере с мен, но той реши да си остане, да си поиграе с приятелите. Много съм горда с това детенце, направо пораства, започва да разбира, става все по-осъзнат и все по-сладък и по-прекрасен. И така, сега преди да приключа с този кадър, бих искала да благодаря на абсолютно всички, които са се абонирали за моя канал, които са ме последвали и в Instagram профила на канала petiaandrado.official, който все още не го е направил. Ще се радвам и ще съм много благодарна, ако ни последвате там. Ако ни гледате видеята и все още не сте се абонирали за канала, супер щастлива ще бъда, ако го направите. А на всички, които са го направили, благодаря от сърце. Имам крещяща нужда от фризьор. Косата ми е за подстригване. То ще видим кога ще намеря време и за това. Искам да ви споделя нещо, което бих казала, че е много интересно. Покрай Борис и покрай рождения му ден, имах честа да се запозная с много готини майки, родители на негови приятелчета от училище. И съм силно впечатлена хора, наистина, особено от две от тях. Едната също почива в четвъртък и всеки четвъртък ние с нея се засичаме на входната врата и имаме така няколко минутки да си поговорим. Споделяме си някакви неща в бързината и си всеки път наистина водим доста приятни, смислени разговори, което супер добро впечатление ми прави, защото не с всеки може, в днешно време, поне това са моите наблюдения, не с всеки може да имаш смислен разговор, който да ти носи някаква добавена стойност. Но с нея специално наистина много, много добре се разбираме и комуникираме.
холандки са, само да кажа. Днес не знам откъде започна разговора, но ми сподели, че по време и на двете бременности шефовете й са я уволнявали от работа. Което за мен беше малко шокиращо, защото нали все пак сме в Холандия, тук се спазват правила, има действащи закони и така нататък. И това наистина малко ме шокира. Става въпрос за холандка по време на бременност, която работи в холандски фирми. В смисъл, не очаквах, че такива гадории се случват дори тук с местните. И това ви го казвам, може би просто защото искам да покажа ясен пример за това, че не само в България се случват такива неща, случват се и в други държави, и тук специално аз поне се малко се потресох, защото това да уволниш жена от работа по време на бременност е супер неприятно нещо, тъй като тази жена по време на бременността и след това е доста чувствителна, хормоните й бушуват, търсенето на нова работа изобщо не е приоритет. И да, доста е кофти. Това е може би една от причините аз да продължавам да си седя на моята работа, колкото и да не ми е фаворит. Тъй като имам, нали, постоянен договор и той ме пази в такива ситуации. Не могат да ме уволнят по време на бременност, например. Не могат да ме уволнят и като цяло. Тук е важно да имаш постоянен договор. Тук има много и най-различни договори. Много са гъвкави холандците в това отношение. Но най-доброто определено е да имаш постоянен договор, fast contract му казват. Така че ако сте в Холандия или ако планирате да идвате да работите в Холандия, стремете се към fast contract, защото един път здобиете ли се с такъв, това ви дава една изключителна стабилност. Много трудно могат да ви махнат от работа, но също така и много трудно го дават този договор. Така че стремете се към такъв. А за да го получите, трябва да сте много стриктни и дисциплинирани в работата си, давате всичко от себе си и ако сте постоянни, ще го получите, но наистина трябва да го искате и да работите за това. И ви уверявам, че един път вземете ли такъв договор, имате една невероятна стабилност. Ето го и гювеча, за който споменах. Съдържа грах, лук, но лукът не се вижда вече, картофи, подправки. Нямах доматено пюре да сложа, за съжаление, но и така смятам, че е доста вкусно. Да, пропуснах да кажа, че има и свинско месо. Здравейте от събота! Много съм доволна и с приповдигнато настроение, защото вече снимах видеото, за което ви бях споменала, за историята около раждането на Борис и така нататък. Радослав и Боби ги няма и това е може би причината, че успях най-накрая да снимам. Зад мен е просто някаква лудница, не обръщайте внимание, сега ще оправям. Боби и Радослав са на басейн, защото Борис от 2 седмици не спира да говори, че иска да ходи на басейн. Не знам защо, не знам откъде го е чул, не знам, може би някой е негово приятелче, се е похвалил, че е ходил и той непрекъснато повтаря, че иска да ходи на басейн. И Радослав най-накрая реши, че ще го заведе. Даже преди 2 дни взе пилатора, влезе в банята и каза, че има нужда от време за себе си, да се подготви за басейна. И даже с голямо желание отидоха сутринта, оставиха ме да се наспя. Йес, имах огромна нужда от това. И да, днес е доста продуктивен ден. Надявам се всички да са доволни и щастливи. Аз от своя страна съм много доволна, защото успях да запиша това видео, за което ви говорих. И надявам се Боби също да остане много доволен и щастлив от преживяването си на басейна. Навън времето е просто феноменално. Сутринта грееше слънце, имаше ясно синьо небе, след това изведнъж започна да вали градушка, после се оправи, после пак заваля още по-силна градушка. И така, цял ден времето варира, но не ми пука, съм си вкъщи, така че няма драма. Какво ще правим днес? Най-вероятно ще се наложи да отидем да напазаруваме в магазина, защото няма нищо в хладилника. В хладилника е просто зловещо празен. Няма нищо. Има едно мляко, едни яйца,
и някакви сосове. Това е. Няма нищо. Така че най-вероятно по-късно ще отидем да пазаруваме. Здравейте, приятели! Включваме се от събота. Днес с Боби ще ходим на басейн. На вътрешен басейн, отопляем басейн, защото цяла седмица не е спрял да повтаря кога ще ходим на басейна, кога ще ходим на басейна. Направо хора, луднахме вече. И днес е деня. Боби, къде ще ходим сега, бе, тати? На басейн. Да, ще ходим на басейн, малко да поплуваме. Това е отопляем басейн. Намира се в един къмпинг. Какво, тати? О, Боби се плези на камерата. Да! Басейнът се намира в един къмпинг. Снимали сме от там преди. Затова няма много да снимам от самия къмпинг. Какво да правиш? Само ще ви разкажа за цените и вътре в самия басейн какво може да се прави. Много е хубаво. Ще разкажа за веригата, къмпинги като цяло. Те са голяма верига, има ги в Белгия, Германия и в Холандия. И за хората, които живеят наоколо, е добър съвет да посетят, ако желаят нещо подобно. И да се насладят на един ден сред природата. Или да се насладят и да си отпочинат в един от тези къмпинги. Добре, останете с нас! Боби, харесват ли ти рибите? Боби, харесва ли ти на басейна? Да! Плувал ли си? Да! Играл ли си си във водата? Да! Браво! Ето ни нас с Боби тук на басейна. Малко ми е трудно да снимам, защото трябва да го гледам във водата. Но ще се опитам да хвана малко кадри, да придобиете представа какво се случва и колко басейна има. Тук има един с джакузи. Боби каза, че е гладен, ще ходим да хапнем нещо. Да. Боби, какво ще хапнеш, Боби? Фрикандел. Фрикандел? Уоооо! Това е холандското кебабче фрикандел.
И къде бе сладолед? Къде бе сладолед? Искаш ли сладолед? А първо трябва да хапнем фрикандел. Остана бе, Боби, страх ли те сам? Да. Остана бе, тати, падна. Еми да, малко боли. Борис и Радослав се прибраха от басейна, но за голямо нещастие Боби го е заболял ухото. Вероятно е влязло вода вътре или не знам какво е станало, но в момента заспа. Но се събужда от болки, плаче, пак заспива, пак се събужда и пак плаче. И това не е много приятно, даже изобщо. Събота е, няма къде да отидем на лекар. Най-много да звъннем до спешното, за да ни дадат съвет какво да правим. Това е единствения ни вариант. И да, най-вероятно тази нощ няма да се спи. Надявам се бързо да, ако е влязла вода, да излезе. Но все си мисля, че само от вода в ухото не би имало такива болки. Не знам. Ще видим. Дано бързо се оправи. На Боби все още не му е добре, затова се наложи да дойда сама до магазина и да купи някои неща поне за днес да има. Мислях да взема авокадо, обаче няма хубави, много са твърди и зелени. Боби си е поръчал краставички. Краставичките са на цена 2,99 евро. Радослав си е поръчал зелена салата, която е 1,29 евро. Зелен лук взимам за 89 цента. Взимам една голяма краставица за 1,02 евро. Ще изчакам тази жена да се мръдне, за да си избера нещо от витрината с намаленията, но тя не изглежда да бърза. И така да видим какво има тук. Шницели, кордон блю, такова не съм яла, откакто бях студентка.
така, шницел. Добре, промоцията е 1+1 гратис, така че ще взема... Той Радослав искаше пилешки шишчета. Не знам защо беше решил, че такова нещо продават тук, но няма. Така че ще взема два пъти шницели. Освен шницелите, които взех и риба сьомга, защото на мен шницели не ми се ядат. Тя е на цена от 6 евро и 49 цента за 270 грама, две парченца. Така че за мен ще е това. И тук взех едни хлебчета. И сега ще взема нещо сладко и се прибирам, защото разбрах, че Боби е заспал отново. Явно наистина не му е добре. Днес времето е просто един път. Ту гря слънце, ту валя дъжд, ту градушка няколко пъти. И ето така, синьо небе се редува с тъмни облаци цял ден. Прибрах се вече, цялата сметка в магазина ми излезе 30 евро, като в допълнение взех и йогурт, едни сухи пасти, които с Боби много обичаме и... да, едно кафе разтворимо, каквото ние пием вкъщи. И така, сега ще направя може би нещо за ядене. Боби пак е заспал, ще отида да погледна как стоят нещата горе. Но щом спа, събуди се и пак заспа, значи това е ясен знак, че той се разболява и най-вероятно има температура. Ще взема да я измеря и така. Надявам се да е нещо за кратко, защото не ми е приятно да го гледам болен. Днес по-рано си отворих имейла и видях, че имам имейл от едно момиче, което следи... Боже, какви са тия звуци вкъщи? Много странни. От едно момиче, което следи канала ми, което възнамерява с приятеля си да заминава за Нидерландия. Направила си груби сметки, че горе-долу на месец ще им са нужни поне 1000 евро като за начало, но според мен това искам да го кажа и на вас, защото вероятно има хора, които планират някакви неща и едно такова заминаване първо има много въпросителни, защото ние, тя поне не ми беше написала как ще заминава, дали с агенция или не. При всички случаи, ако заминава с агенция и агенцията й осигурява жилище и работа, 1000 евро за двамата може би биха били достатъчни на месец, но ако решат да дойдат, да си наемат жилище и... или припознати и така нататък, не знам, но според мен за двама човека 1000 евро за Холандия са твърде недостатъчни. Особено ако се найме жилище, то трябва да се приготвят и пари за депозит. Найма на едно жилище към момента само е над 1000 евро в... на повечето места, поне не навсякъде, не знам, поне тук по нас. Да, ако имате някакви намерения за заминаване и за започване, според мен, пак го казвам и друг път съм го казвала, един от най-добрите варианти е чрез агенция, защото тя ще ви свърши трудната част. От вас ще си иска само да спестите пари, да работите и да се оттеглите от крилото на агенцията, която ще си удържа пари за абсолютно всичко. Но ако решите да идвате директно с наем на жилище и да първа да търсите работа, ще е изключително трудно. Затова ви съветвам, ако сте решили да действате по втория начин, да си приготвите една солидна сума пари и да се заредите с много търпение, защото дори да си намерите жилище, което ще бъде адски трудно, то ще ви трябват и пари за депозит, 1, 2 или 3 найма, в зависимост от желанието на собственика. И така, всъщност, благодаря на това момиче, че ми е гласувало доверие и се свързва с мен, за да ме попита. Също така получих и съобщение в Инстаграм от едно момче, което също възнамерява да пробва да работи тук в Холандия. Той пък ме попита подобен въпрос, само че с друга цифра, именно дали 2000 евро на месец ще му стигат за основните разходи. В случая мисля, че говорим само за един човек и 2000 евро вече, не 1000. Така че да, смятам, че 2000 евро напълно биха били достатъчни. Особено
при факта, че той ми спомена, че ще пробва с Ото, тази агенция, за която бях говорила и преди. И да, за сам човек 2000 лева са евро са повече достатъчни. Но да, той също ме беше попитал и дали агенцията си удържа пари за наем и за какви други разходи. Да, агенцията осигурява работа, транспорт до работата и жилище, но си удържа съответно пари за тези услуги, не ги дава гратис. Но доколкото моите колеги ми разказват, чисто на седмица им се превеждат около 400 евро. Това естествено не е еднакво за всички компании, Ото работят с много компании и навсякъде се е различно заплащането, но поне при нас е горе-долу така, мисля, че 400 евро ми казаха чисто на седмица, всяка седмица. За някои хора е твърде малко, за други е окей, зависи с какви, с каква нагласа и какви очаквания идва човек. Но да, това е такова е положението, който иска да се пробва, не е лошо, не е лош човек да попита от всичко. Така че аз не съжалявам, че съм го направила, даже ако мога да върна времето назад, пак ще го направя, защото това е един безценен опит. И винаги можеш да се върнеш в България, ако не ти хареса, и то се връщаш там, оценявайки, защото... Поне по мое наблюдение, всички, които сме напуснали по една или друга причина България, дали за временна работа, дали за нещо друго, ние със сигурност мога да кажа, че сме оценили на 100% и всички недостатъци, които преди сме виждали в нея, всъщност ги забравяме и си припомняме какви са всъщност предимствата да живееш там, защото да, има и предимства. И да, смятам, че да попътуваш и да поработиш в чужбина не е лошо нещо. Желая успех на всички, които са решили да предприемат подобна крачка. И да, пишете ми, ако имате някакви други въпроси, ще се постарая да отговоря на всеки. Включвам се от следващия ден, току-що се прибрахме от работа. Да, бяхме на работа, което означава, че Боби беше на училище, а в неделя нищо му нямаше. Болките в ушите изчезнаха, просто за мое огромно щастие. Единствено в събота не му беше добре, а в неделя просто се събуди свежарка, без абсолютно никакви болки и съм супер, супер щастлива от този факт. Така че си ходихме както обикновено на училище, на работа и така. Не знам от какво беше предизвикано това неприятно състояние на лека температура и болка в ушите. И сега детенцето си е абсолютно добре. Та не исках да приключвам влога без да, нали, да кажа как се развили събитията. Много често се случва така да го заболят ушите за по 1-2-3 дни и след това нещата отшумяват. Е, може би доста помогна и това, че му дадох четвъртинка парацетамол. Ще стане ясно, че все пак парацетамол действа във всякакви случаи на дискомфорт. И да, може би това му помогна също, не знам. И тук ще сложа край на това видео. Благодаря на всички, които останаха до края. Ще се видим пак много скоро, надявам се. Ние предстои едно вълнуващо преживяване в края на седмицата, защото имаме няколко почивни дни, но няма да издавам все още нищо. Абонирайте се за канала, за който още не го е направил, който го е направил, благодаря много и много скоро ще има ново видео, така че очаквайте и чао за сега, до нови срещи!